Тук нагоре, ако искаш, продължавай нагоре. Тя пътеката води сама догоре, да знаеш. Не мога да я объркаш. Да, изчакай ги по-добре. Аз ще тръгна последно. Браво, там че как тръгна. Нямам идея. По принцип, може би, да, ама... Как искате, пробайте, не знам. Моя идея е за обиколка. О, малко, тук няма такова. Няма стартер. Няма. Браво, браво. Ще си намерите. Ще стане работата. Аз не знам, не съм минавал там. Абе, че, ли си мъж, човек? Я ще ходиш по женски. О, той че ми. Ако искаш, продължаваш нагоре. По пътечка. Там след моя край. Ако не си изгорен, давай на това. Буквално това само минаваше нагоре, вече ще горе много. Да, и не можеш да я объркаш. Навсякъде няма проблем. Дори да спреш тук, където да спреш, ще тръгнеш на работа. Да го издърпаме, а? Ще го спасим. Тук да се го качим на равно цяло. Ма изключил скоро. За всеки случай натисни спирачката да се не връща назад. Да, горе, много. Гога, ако искаш, пробвам ти